Над 4 милиона и 600 хиляди туристи се очаква да изберат България за почивката си през това лято на морето. Оказва се, най-желаната туристическа дестинация е курорта Албена. А когато говорим за планина, това е Пампорово. Очаква ли ни по-скъпа почивка и какви са основните проблеми на бранша на фона на очаквания силен сезон? Да видим. Тази година почивката на българското Черноморие излиза по-скъпо, отколкото през миналата, показват данните на един от специализираните сайтове за туризъм. Въпреки това остава по-ефтино, отколкото в съседните Гърция и Турция. Специално за гръцки пазар е, че основно цените бяха покачени между 15 и 40%, докато за Турция основно между 30 и 50%, а на места и до 100%. На повечето места цените на чадърите и шезлонгите ще бъдат леко завишени, но в някои курорти ще останат същите. Колегите, с които сме коментирали, абсолютно всички са с някакви повишения на цените, където им го позволяват договорите. Същото ще бъде и по обектите за хранене. До няколко дни ще е налично и приложение, с което ще могат да се запазят чадър и шезлонг. Това ще даде възможност те да се позиционират и по-напред на плажа и ще спре една порочна практика българските туристи, когато отидат на плажа, първите редове да бъдат заети. Мисля, че това нещо ще облегчи работата на служителите, които трябва да събират заплащането за чадъри и шезлонги. Проблем обаче остава липсата на работна ръка. Проблема не само дали ще можем да изкараме достатъчно пари, че да си платим разходите, ами дали ще намерим хора, които да ги извършат, голяма част от тях. Най-желана морска дестинация е курорта Албена, която очаква 150 000 туристи това лято. За Евронюз България, Йоана Георгиева.